Внимание! Пристига един много специален поздрав от Горна Оряховица. Васко от Горна Оряховица поздравява Янаки с цялото си семейство, поздравява я рожденника с цялото му семейство, като му пожелава да е жив и здрав. От Васко от Горна Оряховица с песента «Добро ли е, Мари, хубава!» Thank you.
Живи и здрави да сте, а сега пристига един друг поздрав. Пешо Бухара поздравява братовчет си Янаки, да е жив и здрав. И приятеля си Лъчо с една моя любима песен. След това твоята. Моята любима песен е един хубав блуз. Специално за Янаки и за неговата съпруга. Да заповядат на дансинга. Днеска ти се е паднал. Няма. Thank you.
И сега един много специален поздрав от Войчо Митко. Специално за рожденника да е жив и здрав с песента Провикна се Стоян от Кале Високо от Дервиш Могила. Дребните му
сълзи. Земя пропукани. Що си няма су? Благодаря ви. Благодаря. И отново поздрав за роженика, за неговата съпруга. И ние оркестъра искаме да го поздравим, като му пожелаваме да е жив и здрав с цялото си семейство. Yeah.
внимание, Янаки поздравява специално Лъчо от Балкан Стар Пловдив, Иван от Варна. Пожелание на Лъчо, изпълнявам песента Елена, Елена, дете на дивата пустиня. И специално за братчеда Васко. И обратно за братчетите. На Лъчо братчетите. Thank you.
Моя
Кажете ми, приятели, кажи ми, братко, защо съм сам. Янаки поздравява всички гости, които са го уважили и им благодари да са живи и здрави. Следващата песен. И за персонал на заведението. За шефа на заведението, за персонала. На здраве от Янаки и от неговата съпруга на всички гости.
Янаки иска да поздрави свои всички гости, всички приятели, които са го уважили на днешното тържество. И най-вече за гостите от хубавите хора. С песента Седем бели коня.
Има ние пристига един много специален поздрав от хубавите хора. Специално за рожденника. Да е жив и здрав с една хубава следваща песен.
било, ах но било. Специално за Войчото на Янаки, на когото е кръстен, песента Стоян на Стамбул отива. Лека му пръст на него. Сухие чердаки, караколю сидеть.
тебе.